Безплатни плагини за DaVinci Resolve, инсталиране и използване. Ако смятате, че видеото е полезно, абонирайте се за канала. Това ще ми помогне да създавам още подобни видеа, които да са ви от полза. Ако изгледате това видео до край, ще се научите как да инсталирате плагини за DaVinci Resolve. Ще ви дам пример с безплатния стартиращ пакет от Video Editor Studio. Преди това накратко за плагините в DaVinci. Въпреки, че DaVinci Resolve е професионален софтуер, с който може да направите всичко, с плагини може да се работи много по-бързо и лесно. DaVinci поддържа различни видове плагини, както платени, така и безплатни, които могат значително да разширят неговите възможности за по-бърза работа, особено в области като визуални ефекти, цветови корекции и аудиообработка. DaVinci поддържа няколко основни формата за плагини. OpenFX – това е най-разпространеният формат за визуални ефекти и цветови корекции. Повечето плагини от трети страни за Resolve са в този формат. VST – формати за аудиоплагини, използвани в страницата Firelight. Това е стандартът за Windows. Fusion Template – това не са традиционни плагини, а потребителски създадени ефекти, преходи, заглавия и генератори, които се инсталират директно в Resolve и са достъпни от страниците Edit и Cut. Сега ще ви покажа как да си инсталирате Free Starter Pack на Video Editor Studio. Отидете на адрес pages.videoeditorstudio.com Free Pack. Регистрирайте се с име и имейл адрес. Отворете пощата си. Трябва да сте получили имейл. Ако го няма в основната папка, проверете папката Spam. Кликнете на бутона, за да се покаже графика. Превъртете надолу, за да разгледате, и ще видите два бутона Download и Watch Tutorial. Кликнете върху Download. Може да получите съобщение, че файлът е твърде голям, за да бъде сканиран, и бутон Изтегляне въпреки това. След като изтеглите пакета си, ще получите zip файл. Щръкнете двукратно върху zip файла, за да го разархивирате. В тази папка ще намерите няколко неща. Инструкциите за инсталиране, DRFX файла за DaVinci и шрифтове, използвани за ефектите. Много важно! Започнете с инсталиране на шрифтовете. Без тях DaVinci няма да знае кой шрифт да използва, което ще доведе до черен екран. За да инсталирате шрифтовете, отидете в папката с шрифтове, изберете всички шрифтове и щръкнете двукратно върху тях. Това ще отвори прозорец с въпрос дали искате да инсталирате шрифтовете, изберете Инсталиране. Друга възможност е да плъзнете или копирате и поставите шрифтовете в папката с шрифтове на вашия компютър. След като шрифтовете са инсталирани, затворете DaVinci. Това е критично. Resolve трябва да е затворен, за да може инсталаторът да регистрира плагина правилно. Щръкнете двукратно върху DRFX файла, за да инсталирате пакета. Това ще отвори DaVinci Resolve и ще покаже прозорец с въпрос дали искате да инсталирате пакета. Изберете Инсталиране. В DaVinci отидете на страницата Редактиране и кликнете на иконката Ефекти, разпънете менюто да се виждат всички папки и ще видите, че има нови папки с заглавие Video Editor Studio. Това са добавените нови ресурси, заглавия, преходи, генератори или ефекти. Разгледайте и ще видите колко много ресурси са се добавили: 3D фонове, анимирани текстове, икони, инфографики, социални медии, различни стилове текстове и ефекти. Използването е по стандартният начин, плъзгате ги в таймлайна и редактирате от инспектор. Това е. Използвайте тези готови и безплатни ресурси, за да ускорите и улесните работата си. Ако видеото ви харесва и го намирате за полезно, харесайте, споделете и се абонирайте за всичко. Така ще може да гледате и следващи видеа.